Това е Николай, носител на наградата «Златен дебют» от националния конкурс «Път към славата». Той се готви сериозно за концерта, на който ще го аплодират не само неговите родители, но и много приятели. Искам да се представя по-добре, отколкото на конкурс. Вече 2 години, за съжаление, не сме имали концерт «Пролетно равноденствие». Това, разбира се, беше наложено заради COVID-кризата в страната, която и не само в страната, в целия свят, която ни възпрепятства да организираме чести мероприятия. Най-накрая имаме възможност отново да се покажем пред публика. За мен това е много важно. Най-вече и за децата, понеже те са изгубили тренинг да излизат пред хора, свикнаха с онлайн конкурсите, свикнаха да правим по няколко записа, за да излизат добре нещата. Сега ще имат възможност да се покажат пред хора, живо изпълнение и да покажат какво са научили през последните 2 години. За 2-те години на COVID ограниченията малките изпълнители от школата по изкуствата имат десетки участия и награди от онлайн конкурси в страната и чужбина. Не се отказват, да, и дори в периодите, в които изявите бяха ограничени, да кажем от март месец. Те не спираха да се изявяват и в онлайн, т.е. публикувахме техните изяви във Facebook страницата на читалището, а от неотдавна имаме и YouTube канал на школата, където също почитателите на музикалното изкуство и всички любители могат да разгледат клиповете и да се уверят всъщност колко са талантливи. 150 деца и ученици от Монтана се обучават в школата по изкуствата към читалище Разум. Класовете по китара, пиано и ударни инструменти са най-предпочитани и все още най-многобройни.